да завърших НПМГ през 2012 година. Аз съм един от многото олимпийци на тази прекрасна гимназия. Спечелих два медала на международни олимпиади, един бронз в 10-ти клас на Международната олимпиада по биология и сребро в 11-ти клас на Международната олимпиада по биология отново. През последните 4 години учих в Станфордският университет, завърших с пълно отличие. Нито едно от тези неща нямаше да бъде възможно, ако не бях започнала с НПМГ. Истината е, че НПМГ е една от малкото гимназии, останали в тази страна, която подготвя учениците си по този невъобразим начин и ни позволява да се представяме не само на национално, но и световно ниво. Никоя друга гимназия няма толкова много ученици с медали на олимпиади по толкова много различни дисциплини. Не пипай моята гимназия.